Парламентарните партии не успяха да договорят разпределението на местата в районната избирателна комисия за 12-ти избирателен район Монтана. Затова спорните постове на председател и секретар на комисията ще бъдат определени от ЦИК. За 20 на минути представителите на партиите декларираха позициите си и приключиха двата тура на консултациите без да постигнат съгласие. Продължаваме промяната и ГЕРБ СДС настояха за председателското място, ДПС поиска мястото на секретар, а БСП и Възраждане местата на заместник-председатели на комисията. ГЕРБ СДС бяха склонни да отстъпят от искането си за поста председател, но да получат мястото на секретар, което пък твърдо продължи да отстоява ДПС. В духа на компромиса, стига да постигнем съгласие, сме склонни да отстъпим госпожа Пламка Христова Григорова да бъде секретар. Продължаваме да поддържаме нашето предложение за заместник-председателското място. Ние държим за заместник-председател на районната избирателна комисия. В районната избирателна комисия Монтана ще работят 13 души, председател, двама негови заместници, секретар и 9 членове. 4 са местата на Продължаваме промяната, 3 на ГЕРБ СДС, ДПС има 2, а Има такъв народ, БСП, Демократична България и Възраждане по 1.